Добър вечер, уважаеми зрители. Наближава Гергьов ден и по този повод питах един познат дали вече се е снабдил с агне. Той ми каза не. За какво ми е агне, като си имам вкъщи цяла овца, жена ми. Има и такива несговорчиви семейства. Днес при нас обаче е една сговорна дружина, група D2. Дами и господа, пригответе се за истински гергьовски деликатес. Нон-стоп забавление с заливка от много смях. Точно в този момент започват... Този ден гледах интервю с един дядо, питаха го какво се е променило с възрастта му. А той каза, преди на нощното шкафче имах чаша с ракия, сега имам чаша с чене. Какво още е обичайно за старците, вижте сега. Добър вечер! Добър вечер на зрителите на BTV! Намираме се в село Здравец, община Коприва. Тук хората водят здравословен начин на живот. И не се вълнуват изобщо от проблемите в здравната реформа. До мен е столетникът дядо Стойчо. Здравейте, дядо Стойчо! Здравей, госпожице! Госпожа! Жалко. Дядо Стойчо, вие сте на 107 години. Целият си живот ли сте прекарали тук? Не целия. Имам още да живея. Ама, дядо Стойчо, вие сте и шегаджия. А не, бе! Кажете на нашите зрители, как доживяхте до 107 години? Ми как? На време се усетих да се разведох. Дядо Стойчо, вие не просто сте шегаджия, вие сте голям шегаджия. А не, бе! Добре, но през всичките тези години, през всичките тези 107 години, сигурно никога не сте пили алкохол, нали? Глупости, като се разведох, нали останах без половинка. От тогава всеки ден съм с нова половинка. Половинка ракия, половинка водка, половинка винце. Дядо Стойчо! Ама това е много смешно! А не, бе! Предполагам, че за 107 години никога не сте пушили, нали? Пуша и още как пуша! Човек, ако не пуши, как по дяволите ще разбере, хубаво ли му е след любене или не му е хубаво, а? Това е страхотна шега, нали? А не, бе? Страхотна. Дядо Стойчо, вие искате да кажете, че всъщност все още правите любов, така ли? А не, бе? Да, но аз разбрах, че всички жени във вашето село са омъжени, а вие сте вдовец. Така, омъжени са, да. Ами тогава с кого правите любов? Еми, идват тук разни любопитни журналистки. Дядо Стойчо, това е поредната шега, нали? Не, това не е шега. Не, това не е шега. Оператора! Не, това е оператора! Да дойде!
Здравейте! Казвам се Пенелопе Петров. Ще кажете сега каква Пенелопе? Това е женско име, даже не е българско. Нема логика, се казва. Ще кажа ми, да, е, това е, затова да дойде ви кам, че нема логика, бе. Нещо нема логика напоследък. Кво е да погледнеш този живот? Нема логика. Е, братовчет ми е цигулар. От малък мечтая да излезе на голямата сцена. Скасаха го от солфежи. 5 години учи в консерваторията. През това време аз пълнах запалки до нас у подлеза. И сега съм тук на сцената, той свири на цигулка е там до нас у подлеза. Нема логика. Нищо нема логика. Е, днеска чета във вестника как разни звезди си застраховат части от тялото за $1 милиона. И сметнах. Значи, ако Кристиано Роналдо си счупи крака в задника на Дженифър Лопес, застраховката ще превиши брутния вътрешен продукт на България. Нема логика, бе, хора. И по пътищата нема логика. Оня ден ме спира ката джия да ме глобява, що карам без колан. Па аз нямам панталони, за какво ми е колан, бе, о? Е, сега, аз съм роден и израснал в Севлиево. И ви говоря на шопски. Нема логика. Нема логика. С нощи дадах пари на сина ми да отиде ми купи уиски. Викам, хой купи един скотч. Оня се връща след 10 минути с една рока тиксо. Е, нема логика да е толкова тъп. Днеска звъни на вратата, дигам домофона, викам, кой е? Той вика, сина ми вика, тате, вкъщи ли си? Е, вика, не, лойка си толкова тъп. Що ми звъниш по домофона? Къде да съм, бе? Ти къде си? После усетих, че няма лойка, говорим то тъп. Разговори му, отворих вратата. То на жена ми се е метнал. Коя няма лойка, защото осиновена, ма, е, кара. Тапа жена ми. Она тръгна на фитнес. В нейния случай няма ни логика, ни смисъл, маре, каре. И ходи тая на фитнес да сваля изричните килограми, после се прибере вкъщи и си ги вземе всичките обратно от хладилника. Нема логика. Абе, в нищо нема логика. Особено при гинеколозите. Е, тия, там къде другите мъже търсят удоволствие, тия търсят проблем. Нема логика. И като ви казах за жена ми, она яде кремвирши за отслабне. Нема логика. Не, има логика. Защото кремвиршите няма месо. Сега се чуете, що ви ги разправям всички тия тъпоти. Еми, защото нема логика. Айде, аз си тръгвам, че нема логика с един повече тук. Айде, здравейте! С нощи една приятелка ми се оплаква. Откакто мъжът ми стане известен депутат, нищо не правим в спалнята. Само седи на леглото и ми обещава колко ще ми е хубаво. Следващият ни герой обаче третира пациентите си така, както те се отнасят с него. Вижте поредната история на доктор Пешев. Добър ден, доктор Пешев, нали? Здравейте, господин депутат. Добър ден, много ме боли тук в областта на... Аз много добре знам какво ви боли. Знам всеки ваш проблем и ви уверявам, че съм тук, за да ви служа. Защото аз съм слуга на народа. Ама аз също не съм казал, доктор... Моля ви, не си мислете, че не разбирам вашите болешки. Ама... Напротив, аз непрекъснато мисля за вас. Стомаха ме боли тук около... В платформата на нашата болница приоритет са болките стомаха. Трябва да се сърдите на предишните си лекари, че са ви докарали до това окаяно, бих казал, положение. Но ние, ние ще оправим до 2 години всичко. И до края на мандата. Трябва... Ама как до 2 години? Какъв мандат, бе? Стомаха ме боли, бе, доктора, бе, тук около корема. Във време на криза трябва да се въоръжим с търпение, господин депутат. Да затегнем колана и да стиснем зъби. Вие знаете ли, че у нас има устойчива тенденция към намаляване на хората с болен стомах? В целия Европейски съюз. Да. Знаете ли? Мен какво ме интересува това, бе, доктор Пешев? Искам да ви кажа, че... Мен какво ме интересува, че в България имало инвестиции за IT сектора, а за лекарите нищо. Докторе! Моля ви. Много ви моля, стомаха ме боли... Момент, цел. Ама... Ало?
Да, миличка. Не, не, нищо не правя. Клад си краката. Но докторе... Нямам никаква работа. Добре. Моля ви, докторе... Шшшт, моля ви. Да. До вечера ще се прибера на време. Да, до вечера. Да. Пешев. Не се притеснявам. Айде, всичко хубаво. Абе, да. Доктор, имам чувство, че на вас изобщо не ми пука за мен. Идвам с болки тук, вас бе. Не може малко... да бъде, господин депутат. Дали сте клетва такова там, бе? Не може да бъде, господин депутат. Нема аз като част от най-ниско платените лекари в цяла Европа, българските, бих могъл да се отнасям пренебрежително с вас. Добре, моля ви се, бе, докторе, не моли нещо да измислим. Ма аз нали за това гласувах за вас, господин депутат? За да измислите нещо. Много ме боли. Много ме боли. Между другото, много поздрави от Тинтява имате. Тинтява е Иванова. Ама вие познавате Тинтява? Еми... О, защо не казахте по-рано, че сте наш човек? Боли ви стомахът, защото имате гастрит. Да. Лечението ще ви струва 2000 лева. Аха! Чакайте, как? Как 2000 лева... Това не ми ли го покрива здравната каса? Сестра! Кой? Сестра! Ма каква сестра, докторе? Елате, ако обичате. Нали здравната каса? Аз плащам осигуровка. Сестра... Да, докторе. И чакате за мен. Сестра, господин депутата има гастрит. Той гласува, че трябва да мине по здравна каса. Аз гласувам, че трябва да ни даде по 1000 лева. Вие как гласувате? Единодушно по 1000 лева. Да. Ето, господин депутат, вижте чудото на демокрацията. Двама на един. Победа с обикновено мнозинство. Значи, ама аз... Не, ама, нямате право на реплика. Предложението е прието. Ай, ще ти се не знае, доктора.